И тук виждаме тази велика размяна. Блудният син, който беше отвън, в края на историята е вътре в дома на бащата, а по-големия брат, който цял живот беше в дома на бащата, сега беше навън. Като чу за Исус. Като чу отзивите за Исус. Като чу за Исус. Какво направи тя? Тя чу за Исус. Тя чу за Исус. Но тя не бе изцелена, защото чу за Исус. Тук ли сте? Това, че тя чу за Исус, не й донесе изцеление. Това, че си чул за Исус, това, че идваш на църква, че си води записки, това е хубаво, това е чудесно, да казваш амин, да се радваш, но защото и Библията казва, че вярата идва от слушане на Божието Слово, на Божията рема, но вижте, вярата без дела, без действие е мъртва. Тоест тя не само чу за Исус, че е изцелителя, но тя направи нещо. Тази жена не беше изцелена просто защото чу за Исус. Чуването е само началото. Тя чу за Исус, но вижте след като чу какво направи. Тя чу за Исус и дойде. Дойде при него, промъкна се. Чу, промъкна се, допра се. Чу, дойде, допра. Чу, дойде, допра. Виждате ли тази взаимовръзка? Тя си мислеше, тя си казваше. Ако само се допра, ще бъда изцелен. Вижте, нейната болест започна отвътре. Това беше вътрешен кръвоизлив и нейното изцеление също трябваше да започне отвътре. Тя трябваше да си каже. И Господ винаги работи отвътре навън. Религията работи отвън навътре. Кръвоизлива и беше вътрешен, но и нейното изцеление започна отвътре, от нейната душа, от решението да каже, ако само се докосна. Исус се спира и казва, усетих нещо. И жената каза, и аз също. Исус каза, усетих, че сила излиза от мене. Жената казва, и аз усетих, че съм изцелена. И двамата усещат. Аз вярвам, че Божието присъствие може да бъде усетено. Аз вярвам, че Божието присъствие може да бъде преживяно. А той каза, дъще, твоята вяра те изцели. Ма чакай малко, тя вече е изцелена. Съгласни ли сте? Това е 34 стих. В 29 стих се казва, че тя усети, че вече е изцелена от болестта си. 29 стих. И на часа престана кръвотечението и тя усети в тялото си, че беше изцелена от болестта си. Тоест, ако тя вече е изцелена от болестта си, защо Христос се вика обратно? Защо Христос ще й казва нещо, което тя вече знае? Тоест, въпросът не е какво й казва Христос. Христос не й казва нищо ново. По-скоро е как я нарече. Върху това трябва да се фокусираме. Не какво й каза, а как я нарече. Каква беше темата на проповедта днес? Дъще, твоята вяра те изцели. Тази жена толкова беше изгубила себе си в този проблем, в това кръвотечение, в този вихър на живота, че беше забравила, чия е. Но това е единственото място, мили приятели, в Новия Завет, място, на което Исус нарича някого дъще. Няма друго място. Единственото място в целия Нов Завет, в който Христос се обръща към някого и го нарича дъще. Тоест ти вече си приета. Няма значение какво хората са казали, няма значение какво е твоето минало. Христос казва, твоята идентичност е нова. И затова Христос е извикал обратно, върни се да ти кажа. Защото вижте, тя можеше да си отиде с изцелението, но щеше да продължи да живее с една погрешна идентичност. Щеше винаги да се свързва, че е жената с кръвотечението. Но Христос казва, не искам само да изцеля тялото ти, искам да ти дам нова идентичност. Искам, когато си тръгнеш от тук, да си тръгнеш свободна от срама, свободна от вината, свободна от самоосъждение. И затова Христос се вика обратно, за да й каже коя е тя. Яир имаше дъщеричка, която береше душа, която умираше. Но в същото време и тази жена също бе дъщеря. Ти принадлежиш на Бога.
Когато кървиш отвътре, подбирай си мъдро докторите. Подбирай си хората, с които общуваш. Подбирай си онези, с които споделя сърцето си. Защото той искаше да й каже, че тя не е крадец, че тя не е просяк, но че тя е дъщеря на Бога. И това преобръща целият ти светоглед. Ние идваме при Бога не като просеци, не да откраднем нещо, казвайки в името на Исус. Не, ние идваме пред трона на благодата, знаейки, че сме Негови. Идваме с дразновение, знаейки, чии сме. На кого принадлежим.